класата ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Здравейте, приятели! Започва предаването за нещата от живота. На линия сме Божидар и Ради. Темите, които сме ви подготвили днес, са две. Основно, кои са най-щастливите деца в света и защо са отчетени като такива, от една страна. И другата по-основна тема е основана върху онази крилата мисъл. Мисля, следователно съществувам. Какво можем да кажем повече за нея, както и да открием някои други конотации между мисленето, съществуването и вярата и съществуването, ще видим по-късно в предаването и, разбира се, свежата ни рубрика «Притчите на Лили». Не пропускайте нищо от това и останете с нас. Според най-новото изследване на УНИЦЕФ по състояние на децата в богатите страни, холандските деца са най-щастливите в света. Те водят в 3 от 5 категории, а именно материално благосъстояние, образование и рискове. Германското поделение на УНИЦЕФ не е първата научна организация, която е достигнала до този извод. Защото точно холандските хлапета са най-щастливите в света, има 8 специфични черти на Холандия, осигуряваща на децата тази позиция. Кои са те, ще видим след минута. Щастливи родители, щастливи деца. Не би трябвало да е изненадващо, че най-щастливите деца в света също така имат родители, които са сред най-щастливите хора в света. Според доклад на Организацията на Обединените нации за щастието в развития свят, Холандия заема четвърто място в света. Щастието, отчитано като индикатор за социален прогрес, се приема доста насериозно и определено не е необичайно като цяло децата на щастливите родители да не са особено нещастни. Холандските майки не се депресират, втората причина за щастието на холандските деца. Холандският психолог и журналист Елен де Бруин е написала книга, илюстрираща този феномен. Според де Бруин, решаващ фактор е личният избор. В Холандия хората имат свобода да избират партньорите си в живота, религията си, могат да говорят каквото си пожелаят. Всъщност Холандия е една много свободна страна. За разлика от американските и останалите жени по света, ефектният външен вид, гостоприемството и чарът не са начело в приоритетите на холандските жени. Де Бруин прави някои прекалени генерализации за холандските жени, а именно, че те не знаят как да се обличат, основно защото отдават предпочитание на практичността, когато карат колело навсякъде. Биха отпратили някого, ако той дойде неочаквано по време на обяд, и са склонни да командват прекалено мъжете си. Вероятно, основен факт защо холандките не се депресират е, че те са постигнали перфектния баланс между работа и личен живот. Холандските майки водят в класациите с най-голям дял работещи почасово жени. Близо 70% от холандките работят само почасово, приблизително по 25 часа седмично. В статия на журналиста Лайза Белкин «Какво наистина желаят майките? Свобода да избират?» Огромното мнозинство от тях казва, че биха желали да работят почасово като идеален баланс между прекарване на време от дома и работа. Едно проучване сред 2127 американски жени с деца под 18 годишна възраст достига до извода, че 65% биха работили почасово, само 9% биха работили на пълен работен ден и 26% биха си останали у дома. Холандските бащи играят по-равностойна роля в отглеждането на децата, като също работят почасово и участват по-активно в грижата за тях. Към 1996 година холандското правителство дава на работещите почасово равен статут на заетите на пълен работен ден, прокарвайки път към по-балансиран начин на живот и работа сред гражданите си. Държавата явно също играе много голяма роля. Подобно на жените, все повече холандски бащи вършат целодневна работа само 4 дни в седмицата и посвещават един от дните на децата си. Денят на бащата не е станал само част от холандския речник, но и все по-стандартна норма, тъй като един на всеки трима мъже избира почасовата работа. Те приемат на сериозно родителските задължения, като играят по-балансирана роля в семейството. Холандските деца не са под натиск да са отличници
в училище и не са стресирани. Домашните са много малки или липсват, така че те имат много време за игра след училище. На учениците в основното училище, тези под 10 годишна възраст, обикновено не се дават домашни и те са само насърчавани да изпитват удоволствие от ученето. След завършване на основно училище на 12 години, те преминават през тест с многобройни избори, който определя относителната им интелигентност и до голяма степен определя в каква гимназия могат да постъпят. Поради това гимназистите в Холандия също така не са подложени на прочутия натиск да се явяват на изпити или да бъдат отличници в училище. В повечето случаи няма и официални конкурсни процедури за постъпване в университет. Тази спокойна нагласа към училището при местните деца е нещо много нетипично за чужденците в страната. Всички ние сме възпитавани и сме подлагани на външен и вътрешен натиск да попаднем в правилното училище и университет още от първата година в прогимназията. Идеята, че детето ви може просто да ходи на училище само за да учи, вместо да се стреми към отлични постижения и престижни учебни заведения, на нас не изглежда почти немислима, нали? УНИЦЕФ стига до извода, че децата и тинейджерите в страната на лалетата редовно закусват със семейството си. В никой друга държава децата не закусват със семейството толкова често, колкото в Холандия. Не само, че закуската е свързана с по-добри постижения в училище и намалени поведенчески проблеми, но и ежедневната семейна закуска създава подходящо време за сближаване на членовете на семейството и насърчаване на личната идентичност и развитие. Децата имат право да изразяват личното си мнение. Те са от типа, които не остават невидяни и нечути. От момента, в който могат да изразят собствено мнение, на холандските деца им се дава право на глас и родителите им внимателно ги слушат. Те имат така наречения бабин ден. Ако някога се окажете на детска площадка в работен ден, има голям вероятност да се сблъскате с холандска ома, т.е. баба, с внуците. Много холандски баби се гордеят, че помагат в отглеждането на децата, като играят основна роля в живота на внуците си. С редовни грижи за детето веднъж седмично от ома, майките и бащите постигат по-добър баланс между работата и семейството. Присъствието на бабите наоколо се отразява отлично на самочувствието на детето. Холандското правителство дава на семействата всеки месец пари, за да им помага да се справят с разходите си. Всеки знае, че отглеждането на деца е много скъпо начинание. Според Американското министерство на земеделието, дете родено през 2012 година до 18 годишна възраст ще струва на родителите си около 241 000 долара. А и това, ако не е планина от пари. Въпреки надвисналата икономическа криза и урязването на някои субсидии, холандските семейства все още продължават да получават средства от правителството. Конкретно, в Холандия на семействата се полага издръжка на дете, детски социални помощи, в зависимост от нивото на доходите, покриващи разходите на лицата, отстъпка за комбинация, т.е. намаление на данъците за съчетаването на работа и грижа за деца и финансова помощ за гледане на деца. Е, това правят в богатите страни. Да спрем с шегите, защото след малко ще продължим. Очаквайте ни с Лили, която обича да комуникира и винаги е пълна с приятни и изненадващи истории. Продължаваме след минута. Това явно не са само приказки. Защото аз като слушах Бог те обича, си казах, добре бе, ако Бог ме обича, какво той е направил за мене? До сега на мене само лоши неща ми се случват. И тогава възрастният ангел му казал: запомни, не всичко, което виждаш, е което е. Детето сидя една събота, на другия ден мъжът му казва: харесва ли ти у нас? И той казва: да, и се разплака. Искаш ли, казва, да останеш у нас? И той казва: да, и пак се разплака. Аз си казах: добре бе, аз търся доказателство от Бога за това, че той ме обича, а пък той направил нещо, за да ме докаже, че ме обича още 2000 години преди аз да се родя. Скъпи приятели, станете наши приятели във Фейсбук. Ще ни откриете като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Скъпи приятели, здравейте отново. Това е категория Живот. Предаването за нещата от живота. На линия сме Божидар и Ради. След малко ще се включи и Лили. С
Скоро попаднах на информация, която за мен беше доста притеснителна. Авторът на една статия споделяше как съвременните хора все повече губят умението си да общуват с околните. Става въпрос за традиционния начин на общуване, при който се среща с приятели на кафе и с часове си говорите за нещата, които са ви били интересни, за последния хубав филм, за най-новата книга на пазара. Материалът продължаваше как все по-често по време на разговор не слушаме събеседника си, не се интересуваме от неговата история, а бързаме да разкажем за себе си. Когато говорим, избягваме да гледаме събеседника си в очите, разглеждаме обстановката, обръщаме внимание на незначителни неща, като облеклото на хората на съседната маса или колите навън. Бързо губим интерес към това, което се обсъжда и грубо сменяме темата. Поведение, което граничи с това на закоравял егоцентрик, който смята себе си за център на Вселената и всичко останало. Първата ми реакция беше: да, хората са толкова забързани в решаване на ежедневни проблеми, обременени от неспособността да контролират собствения си живот, че това си е така. Толкова са задръстени от информация, голяма част от която е абсолютно ненужна, че не им остава време да проведат обикновен разговор. След това обаче си казах, не е ли това поредното доказателство, че все повече губим умението си да общуваме пълноценно? За сметка на това сме все по-добри в общуването с неодушевени предмети, като компютъра или телевизора или телефона. Защото ако се замислим колко пъти през тази седмица сме пренебрегнали неформален разговор с някой колега в офиса, заради това да седнем на компютъра, да си проверим пощата или да влезем във Фейсбук, за да видим колко човека са ни писали от вчера или какви снимки са качени. Колко пъти тази седмица, скъпи приятели, сме разговаряли с своя партньор или сте разказвали приказка на детето си вместо да гледате телевизия? Колко от историите, които са ви разказали вашите приятели, сте запомнили и колко от тях са ви накарали да си дадете сметка, че всъщност ние сме социални същества и в основата на това е именно пълноценното общуване между нас. Винаги можем да се справим и по-добре, но в този ред на мисли ще поканя Лили с нейната рубрика «Притчите на Лили». Оставям времето в нейните ръце. Мъдростта на историите. Различни. Интересни. И свежи. В Притчите на Лили. Да построиш дома си. Възрастен дърводелец решил да се пенсионира. Той казал на своя работодател, че смята да напусне работа, за да има повече време за семейството си. Разбира се, чекът в края на седмицата щял да му липсва. Но все пак искал да има свое свободно време. На работодателят не му се искало да се раздели с добрия си работник и го помолил да построи още една къща като лична услуга. Дърводелецът се съгласил, но било видно, че той вече не влага душа в работата си. Вършил е с немърливо и използвал некачествени материали. Това било безславен край на една славна кариера. Когато дърводелецът приключил работата си, работодателят му подал ключ и казал: «Заповядай, това е твоята къща, моят подарък за теб». Дърводелецът останал като ударен от гръм. Колко жалко, само ако знаел, че строи собствената си къща, щял да направи всичко толкова различно. Така се случва и с живота. Ние го строим ден след ден, често без да даваме най-доброто от себе си, а после с ужас установяваме, че трябва да живеем със създаденото. Има поговорка, че животът е проект на делата ни. Ти си дърводелецът на своя собствен живот и всеки ден забиваш гвоздей, слагаш дъски или вдигаш стени. Изборът, който правиш днес, съгражда къщата, в която ще живееш утре. Скъпи приятели, ако сте видели с очите си как доброто побеждава злото, разкажете ни за това.
Ние ще се погрижим вашата история да стигне до всички. Ще има и награди. Адресът го знаете. Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Припомням ви нашият имейл, на който може да ни изпратите своите истории: awr@abv.bg. Скъпи приятели, ето ни отново в категория Живот по радиогласът на надеждата. Сега ще сменим темата и ще поговорим за това в какво вярваме. Всъщност, май всеки човек вярва в нещо. За да изпита своята вяра и убежденията за нейната достоверност, както и за да отстрани всичко недостоверно и неправилно, френският философ Рене Декарт, живял в периода 1596-1650 година, използва така нареченото методично съмнение. По този път той прави заключение, което смята за абсолютно несъмнено. Цитирам: «Мисля, следователно съществувам». Този, който разсъждава за себе си и за света, очевидно трябва да съществува. Декарт не е бил първият стигнал до това прозрение. Още Августин фон Хипо, 354-430 година, пише: «Мисля, следователно съществувам». Да, но май тук е на латински. Все пак не чета латински. Както разумът ни води до определени прозрения, които считаме за неоспорими, така и вярата има свойството да предизвиква убеждения, носещи сигурност на този, който вярва. И това в никакъв случай не се отнася само до религиозните хора, които практикуват конкретна вяра. Нуждата да вярва в много неща, без да ги поставя под съмнение, е присъща въобще на човешкото естество. Например, всички вярваме в голямата любов, в безаварийното кацане, в честността на нашите приятели, в нас самите, в доброто бъдеще, в Бог. Без вярата изобщо не бихме могли да съществуваме. Без нея не съществува и реалната надежда, истинската любов, достойното човешко съществуване. Живот ни трябва толкова, колкото продължава вярата ни. Вярвам, следователно съществувам. Този, който иска да живее без вяра, вреди сам на себе си. Невероятно е в колко неща трябва да вярва човек, за да бъде невярващ. Думите са на Михаил кардинал фон Фаулхабер, 1869-1952 година, който смело се противопоставя на нацистския режим. Вярата и неверието изглеждат противоположни неща, но в действителност си приличат повече, отколкото човек може да предположи. Така, например, съществуването на Бог не може да бъде доказано, трябва да вярваме в Него, но също толкова малко може да бъде доказано и Неговото несъществуване. Това дали Бог не съществува или съществува, не е въпрос на знание или наука, а на вяра. Неверието в известна степен е отрицателната форма на вярата. Християните вярват, че зад видимите неща стои невидима реалност, която обгръща нашия свят. В нея обитава Бог, който е изпълнен с любов и ни придружава по житейските пътища, като прави възможно по-доброто бъдеще за нас.
Скъпи приятели, на въпроса какво в крайна сметка е вярата, Библията отговаря. А вярата е даване пълна увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Този, който вярва, не предава доверието си, не губи надеждата си и дори да преживее някои разочарования, ще бъде възнаграден. Вярата може да премества планини, да премахва правилно непреодолими пречки, да направи невъзможното възможно. Това важи с по-голяма сила, когато вярата разбива ограничените човешки хоризонти и се вкоренява в великата божествена реалност. След провала на атеистичния социализъм през миналия век, стана ясно, че вярата и религията не могат да бъдат отстранени. Нито чрез идеологическо превъзпитание, нито чрез държавна репресия. Купнежът за Бог се доказа като по-траен и по-жизнеспособен, отколкото утопията за нерелигиозна ера. В западните страни религията и духовността също имат своята конюнктура, пълното мълчание по въпроса за другите култури и региони по света. Мнимата смърт на Бог бе последвана от възкресението на вярата. Водената от разума модерност бе изместена от ориентирана към преживяването постмодерност. Вярата е мъртва, да живее вярата. На въпроса има ли някой там, повечето хора отговорят със сдържаното все нещо трябва да има. Ако не и с ясното, да, там има някой. Но ние сме убедени, че този някой има име и лице. В края на тези размисли, които може би ще отключат и повече въпроси във вас, които може да споделите, разбира се, искаме да ви представим, по-скоро Божо ще ви представи мнението на един журналист от Дрезден, Андреас Шрок, и неговата история, как той открива Божиите следи. В един февруарски ден в средата на зимата животът ми пое в нова посока. В този ден напуснах съпругата си. През цялото време тичах из града. Трябваше да тичам, да продължавам да тичам. Инстинктивно търсех подслон, докато не се озовах пред една решителна, но приятелски настроена хазайка. Тъй като си бях навлякал тежка настинка, трябваше да се оставя на грижите и за няколко дни. Налагаше се да разчитам изцяло на чуждата помощ. Доста неприятно преживяване за мен. Няколко седмици по-късно хазайката ме покани да посетя служба в нейната църква. И по-рано съм бил в църкви, но тези неща с Бога бяха чужди и неразбираеми за мен. Нямах никакви очаквания. Всъщност, беше ми напълно безразлично. Но хората в църквата бяха много мили. Последвалото време целият натиск върху мен се свлече и можех да примисля провала на брака си. Проповедите ме развълнуваха по някакъв начин, въпреки че не разбирах много какво точно говори пасторът. Четях стиховите от проповедта в Библията и откривах точните думи за моята ситуация, за собствения ми провал, но и за нуждата ми да бъда обичан. В Исус Христос намерих някой, който устоява на всичко и отнема товара ми, когато го помоля за това. В началото беше трудно. Със сигурност не можех да се моля. Винаги съм се борил. Важни бяха постиженията и признанието, което получавах. А сега трябваше да призная неспособността си. Това беше процес. Нямаше някакво голямо чудо, а много малки вау преживявания. Християните в църквата ме придружаваха в моята опитност. Понякога любящо, понякога критично, но в крайна сметка много търпеливо. Учех, че като християнин имам право да допускам и грешки, които обаче мога да изповядам и да започна от начало. Не съм сам. Чувствам се обичан от някого, който е винаги наблизо, дори когато остава невидим и мълчалив. Да, приятели, Бог е винаги до нас. Неговото любящо присъствие винаги ни подкрепя във всяка ситуация. Стига да имаме сетивата и вярата да го почувстваме и преживеем. С тази мисъл се и разделяме. Слушайте ни отново в четвъртък по това време на тази честота, но ако ви липсваме, архивите на нашите сайтове са отворени за вас. awr.org и awr.sdabg.org. Хубав ден и до скоро!